Представи си това. Вървиш сред центъра и до теб минава твоя бивша, заедно с нейни приятелки, там гачета или как се наричат, с нейните приятелки. И тя те вижда и казва нещо, което... подигравате се. Виж го, както го оставих, падна толкова още по-зле, аз трябваше да си сваля стандарти, за да бъда с него и че не си заслужаваш и такива нещо, което буквално те излага пред самите нейни приятелки, публично, който е чул и ти самия се чувстваш унизен. Какво би направил в тази ситуация? Повечето биха се отворили устата да я отвърнат, да се опитат да я затапят, да я подкопаят под земята, достоинството и да свалят до прахта. Но заслужава ли се? Боли повече, когато игнорираш този човек и тези обиди. А като отвръщаш, просто храниш удоволствието, което получава заради емоциите, които е потикнал в теб. Това е его. Да искаш да отвърнеш, както има зъб за зъб. Да, зъб за зъб. И много хора бъркат егото с достоинството. Не, тя ме изложи, тя ме дисреспектна, това не може да става, не го позволявам, не позволявам не позволявам на никой да ме дисреспектва, да ми показва неуважение. Чакай малко, Какво ти дължи света на теб? Кой си ти, че света трябва да се съобразява с теб? Кой си ти, че да не позволяваш хората да те дисреспектват? Това са тяхното нещо, са решили да го направят. Това е егото. Той те говори, не, нараниха ме, трябва да ги нараниш и ти, за да не бъда аз по-малко наранен. Защото само аз съм единствения, който е наранен. Тя не може да го позволява, аз съм толкова хубав, толкова добър, толкова много. Пък тя се опитва да ме сваля. Не може да стане. Ако аз ще падам, нека да я спъна и нея. А достоинството? Какво би направил ти в тази ситуация, ако вместо отвърнеш с его, да го направиш с достоинство? Вероятно, ако трябва да съм честен, вероятно аз бих игнорирал този човек. Върви, казва някаква глупост и аз, и продължавам. Не дадох никаква реакция, по никакъв начин не показах, че съм усетил нещо от нейните думи. И това е жегва, защото тя буквално сама се изложи пред нейните приятелки, защото направи нещо, което буквално няма си смисъл да се направи. Достоинството е да знаеш кой си, защо си, какъв си. И каквото и да кажат хората за тебе, да не могат да те свалят. Според мен, ето по този начин ще го обясня. Егото, ако правиш къща, егото е с стените, които държат къщата. Но това са някакви много евтини материали. При една силна буря всичко се разпада. Това е егото. Фалшиво. Китайско, както казват. Неиздържливо. Защото тези евтини материали си ги взел някъде отвън. Дали от гора, дали от някаква китайска фирма, реши да си ги вземеш. Затова те са толкова нестабилни, не могат да издържат. Но достоинството е да направиш къщата с толкова силни материали, че дори да дойде вълкът да издуха, да не може да направи нищо. Защото ти си успял да намериш тези силни и стабилни материали.
Сега като говоря за това се сещам за нещо от Библията и се опитам да го свържа тези две неща. Библията, където Господ Исус Христос казва: този, който ме слуша моите думи, той се създава къща от скали. Не, той създава къща върху скала, така че и потоп да мине, и вятър да мине, нищо няма може да го събори. Но този, който не ме слуша, той се гради къщата върху пясък. И вятър ще мине, и вода ще мине, и всичко ще отиде по някъде. По този начин, ако градиш твоя живот върху егото си, а егото се храни от външните събития, от външни влияния, като постижения, похвали, одобрения, признания. Ако градиш къщата си с тези камък на признанието, признали са те, че си толкова добър ученик, че си постигнал това нещо, че си впечатлил някого. Разбираш ли? Те не са толкова здрави, те просто изглеждат здрави, защото са красиви. Нали, дизайнът им е много хубав, много те привлича и си мислиш, че що ме толкова много внимание са му отделили на този камък да стане толкова красив, може би и е здрав, нали? Да, ма не. Защото е външно, то не е твоето. Ти не си сигурен колко е здрав. Затова е лесно ще падне. Достоинството е да обичаш и уважаваш себе си и твоя вътрешния мир. Да не позволиш на никой, на нищо да ти разтръсва вътрешния мир. Каквото и да става, да си спокоен, защото знаеш, че първо, че няма да умреш, затова няма нужда да overreactваш. Обаче, ако ще умреш, няма да ти пука, защото вече ще си мъртъв. Тук не съм сигурен, защото не съм си помислил върху думите много. Не знам какво казах току-що. Но да, его или достоинство. Око за око, зъб за зъб. Ето. Що нарениха мене, нека аз да ги нареня. Не. Това, според мен, е разликата между его и достоинство. Може би ще го повторя за 1000 пъти. Егото е фалшиво. Това е като да отидеш... Нали знаете, онези стари много хубави джентълменски неща, като отиваш по къщата на дамата и носиш букет роза, може би шоколад, да я поканиш на среща. Представи си, че те рози, които носиш, са фалшиви рози. Къде е истинското? Ще го вземеш и ще го... То нито има някаква миризма, нито можеш да усетиш наистина добре на живо нещо. На истинско. И кое е по-романтично? 12 фалшиви рози или поне една истинска роза? Това е. Мисля, че това изказа каквото имах да кажа. Его срещу достоинство. Не правете това, което искате да правите, за да бъдете харесани, а го правете, защото смятате, че това е което трябва да направите според вашите вярвания и ценности. Ако ценността ви система е честност, не дей да лъжиш, за да се харесаш на някой. Често се случва, като флиртуваш с момиче, да излъжеш за нещо, за да може тя да се впечатли по някакъв начин или да се свържете, нали? Обаче пък това е неуважение към себе си и по този начин не си пазиш достоинството. За това, което казах око за око и зъб за зъб, това, че не ти показват
уважение и всъщност го правят много агресивно, не е нужно да стоиш като крава и да не правиш нищо. Пример би дал, ако някой от срещата ти почне да ти крещи и да те обижда, ама крещи му предвид да привлече целият квартал при тебе. Да те излага по този начин. Ще е много тъпо от твоя страна просто да стоиш и да не правиш нищо. Но не бива да отвръщаш на огъня с огън, защото ще стане пожар. А с вода, водата е спокойна. Казваш спокойно, отговаряш спокойно и казваш ясно и точно, че това няма как да стане. Мисъл, стоиш си на твоите ценности, вярване, мислене. Ако си казал едно нещо, но някой иска от тебе друго нещо, ти просто отказваш, ако можеш да си го позволиш. Защото ако е някой като менеджера ти, малко е кофти да го правиш. Но да. Винаги трябва да пазиш вътрешния си мир. Това е. Повече нищо няма да кажа, защото ще се повторя по 10 000 пъти. Чао!